Здравейте всички от YouTube и Vlog, аз съм Gamer Fatala или не. От тук нататък вече окончателният ми ник е Flame, което означава пламък. И преди да кажете копираш, никът не съм го копирал от никой, просто ми дойде на ум пламък, защото в училище по английски имахме някакъв текст, свързан с такива пламъци. И на мен просто ми дойде тази идея. И реших това вече да е окончателният ми ник, защото Gamer Fatala не ми се връзва нещо. Не ме кефи този ник. И за това е нещо като channel update. Има вече, забравих му името, дизайн. Съвсем простичък е. Само текст. Защото не искам да си го направя някакъв супер готин. Аз не се целя дизайните да са ми добри, ами ето го. Съвсем прост дизайн. Написал съм си ника и това е. Flame. И да, не знам защо рекламата на Roller Gaming сервера тук не излиза. Също така искам да ви кажа, че може би в събота, днес сме четвъртък, 10-ти, в събота може би ще ходя да си взимам още RAM. Аз сега имам 4, ще си взема още 4 и ми стават 8 и ще мога вече да подкарвам игри нормално. Ако се чуете, видеокартата ми е 256 мегабайта на ATI HD Radeon 2600, май беше така. Да, ATI Radeon HD 2600 Pro, ето я, 256 мегабайта. Скоро време и нея ще я сменя, но не знам кога ще бъде. Така както казах, сигурно в събота ще хода да си взимам рамта. И мога вече да започна да снимам клипове. Също така, Minecraft сервърът ми, който е FreeBuild, сега ще ви го покажа. Работя върху версия 1.4.6 с нов World и ще има отново админи, аз и Dorganic. И тук съм сложил някои плагини, но имам само малко проблеми с тях. И да, това беше за този channel update. Надявам се да ви е харесал, да не хейтвате, че съм копирал ника Flame и довиждане.